Здравейте хора, аз съм Неформи от БГ и днес ще играем мини геймс игри Hide and Seek. Сървъра е GHOST MC. IP-то ще е долу в описанието. Съжалявам, че ми върви толкова малко FPS, може и качеството да не е хубаво, но следващия път ще е хубаво. И така сега ще снимем една-две игри. Не съм много добър, в смисъл играл съм и преди, но почнах от с нощи, нали играх. И сега изиграх две игри да загрея. И така. Сега започваме след 5 секунди, 4, 3. Дано са крия. Сикър съм. Еми така по-добре, защото ако са крия, смисъл ще ви е скучно само да гледате как са крия. По-добре съм сикър и да ги търся. Ще ви е по-забавно. И ще изиграя една игра и може би ще има още епизоди. Пак се извинявам, ако качеството на клипа е гадно. Извинявам се. Но следващия път ще е хубаво. 720. Имам и Sony Vegas, но имам някакъв проблем. Ако някой знае как да го оправим, да ми пише по скайпа. Значи проблем е като обработвам самото клипче и звука. Звука на клипа... О! Бих един тъкмо за клипа. Като обработвам и самото видео после няма звук и някакво се променя и извинявам се за FPS, че пада. И ако някой знае как да оправи толкова, да си даде скайпа и да пише по... и да даде скайп, нали, да ми пише. И ако може наистина пича да ми оправи, защото много ще ви бъда благодарен, ако ми помогнете да го оправя проблема. Естествено ще ви дам нещо замяна, но няма да са пари. Всичко друго, но без пари. Мога ви направя банер, аватар, нещо от този сорт. Просто за помощта, за благодарение мога да ви направя. И ако се чуете, защо спирам докато играя, просто не излизат такива реклами и заради това. И също така микрофона ми може да бучи, но защото прозореца ми е отворен и минават коли и просто бучи. Но от другия път няма да има, защото сега набързо почнах, понеже играта започваше и аз влязах малко по-късно и нямаше време да оправя всичко за клипа, пък не се чакаше. О! Намалил съм си чънковите, защото като снимам и ми лагва повече. И да, Криш 45, Търса 14, имам и 7 минути, ако не ги убием, губим. Трябва да ги намерим. О! Аз мисля, че тук открих един момент. Аха, толкова прави тук. Уау. Ако искате, може да цъкаме заедно някой път да снимаме нещо. Да играем някаква мини геймс игра. Пишете в коментарите, който иска да играем. Да даде и скайпа, нали, за Sony Vegas и примерно ако иска да играем, да напише. С всички ще играя. Така, извинявам се за това. О, двама крищи сега, ако ги убим. Ако сега ги убием до 3-4 минути, може би ще изиграем още една игра, за да клипа да ни стане 20-30 минути. Сега ако ги намерим, ще направим още една игра, ако не, спирам го. Така че сега да видим. Аз мисля, че тук не съм проверял, но някои от си карти може да проверя там. IP-то, както кажете, долу в описанието. Сървърът е GHOST MC, нямам премиум акаунт, но един пич ще обеща, че даде, така че скоро може да имам премиум. И може да цъкам в Кохи, PvP-та, в Hypixel, да цъкам и тем подобни.
5 минути. Като гледам, май няма да има още една игра, но ще игра на още игри, примерно. Мога да снимам Build Battle, някакви такива. Къде са? О, един криещ. Аре, един стана. Тук проверявах. Ще слезна на долния етаж, защото може да е на долния. Добре, така. То тук е проверил, явно. Мисля, че в тази стая бях за 4-ти път сигурно вече. То мап много се обърква, но не знам. О, тук. FPS-а ми също пада на клипа в момента, защото лаптопа ми е включен сигурно от 4-5 часа минимум и такова. И е загрял много и затова лагва. Иначе ако го включа и веднага почна да снимам, ще поддържа минимум 120-130. Но докато не снимам и върви по 800-900. Колкото и тъпо да звучи. Да, някакво странно е да ти върви 900 FPS и като снимаш да ти дропва до 30-40. Код такова. Тия фойерверки как ни лагва. Може би ще изиграем още една или де да знам. Но смятам това да е за от клипа. Това беше всичко този клип. Надявам да ви е харесало. Кой така, дайте палец нагоре и се абонирайте за мен. До следващия път. Чао!